Добре дошли в поредния епизод на нашия подкаст "Преход на възможностите", където обсъждаме значими проекти и инициативи, реализирани с подкрепата на европейски средства в България. Днес ще се фокусираме върху един от най-важните културни проекти в Перник – обновяването на Двореца на културата. Какви дейности бяха извършени, с какви предизвикателства се сблъскаха екипите и как европейското финансиране помогна за успешната реализация на проекта? По темата разговаряме с заместник-кмета на Перник, господин Стефан Кръстев. През март месец приключи проектът, свързан с обновяването на Двореца на културата. Сградата е емблематична за Перник. В предварителния разговор с вас споменахте, че в миналото тя е играла важна роля в културния живот не само на града, но и на страната. Може да ни разкажете малко повече за нейната история? Двореца на културата в Перник е пуснат в експлоатация през далечната 1957 година до построяването на Националния дворец на културата в София, което става през 80-те. Двореца на културата на Перник е бил най-големия културен дом изобщо в страната ни. Той е недвижима културна ценност с регионално значение. Наистина емблематична сграда за Перник, както споменахте. Дом на знакови културни институти за нашия град, като Регионалната художествена галерия Любен Гайдаров, Общинския драматичен театър Боян Дановски, Регионалната библиотека и самия Общински културен институт, наречен Общински комплекс Дворец на културата, който приютява знакови за града ни културни бижута, като например камерния оркестър на Орфей, основан през 1975 година, но той има и своята предистория. Преди това е имало така наречената симфонична музика в Перник, така че много по-давна датира традицията на класическата музика в нашия град. В Общинския комплекс Дворец на културата е ситуиран и духови оркестър на Перник, който е най-старият граждански духов оркестър в страната ни и в момента той играе много важна роля в културния живот на града ни, не само при държавни и официални чествания и отбелязвания на национални празници, включително той е канен да гостува и на различни национални и международни културни събития, на събития организирани от чужди посолства в страната ни и така нататък. Наскоро преди няколко години отбелязахме неговата 120 годишнина с много помпозен концерт. В Общинския комплекс Дворец на културата е и ансамбъла за народни песни и танци "Графска младост", който се счита за регионален пазител и продължител на традицията на графското хоро, известно и като селско хоро, и графските песни. Може би вашите слушатели знаят, че обичаят Сурва от Перник е един от трите български записа в представителната листа на ЮНЕСКО на нематериалното културно наследство на човечеството. В момента обаче ние сме предприели постъпления и за четвърти запис в листа на ЮНЕСКО и това е именно графското хоро, чието така пазител и продължител на традицията е именно ансамбъла за народни песни и танци "Графска младост". В Двореца на културата е и Обединената школа по изкуствата, която обучава нашите млади таланти в сферата на класическата музика. Така че наистина тази сграда е едно средище на културата в града ни. Тя е впечатляваща и в момента и само можем да си представим колко впечатляваща и величествена е била за перничани при нейното откриване през 1957 година. Всъщност, ние знаем, че от откриването и точно през далечните години до момента не е правен, до момента на стартиране на проекта, който вие сте започнали, всъщност не е правен никакъв ремонт. В какво състояние всъщност беше сградата, след като толкова години не е правен основен ремонт? Сградата беше не в плачевно, а направо в опасно състояние. Части от фасадата й се рушаха, прекрасните архитектурни елементи, наречени балюстри, падаха и създаваха опасност за жителите на града ни. Покривът течеше и при всеки дъжд вътре се случваха много неприятни наводнения, които заплашваха хранилището и фонда, както на регионалната библиотека, така и на регионалната художествена галерия. Санитарни възли, инсталации, всичко беше в наистина много амортизирано и старо състояние абсолютно неподхождащо на величието на сградата на Двореца на културата. Всъщност, кога започват тези, ако мога така да ги определя, спешни ремонтни дейности и ако може да ги опишете, всъщност какви са основните подобрения и реконструкции, които са направени?
Проектите, обществените поръчки, съгласуванията започнаха още през 2021 година. През 2022 стартираха дейностите по ремонта. Наистина основни предизвикателства бяха лошото състояние на сградата, но и нуждата все пак при ремонтните дейности и въвеждането на различните мерки за енергийна ефективност и различните строително-монтажни работи да бъде запазен автентичният вид и архитектурен облик на сградата, т.е. на местата, където се изпълняваха дейности по енергийна ефективност. Те бяха много добре премерени, не се използваше лепене на стилопори или други такива материали. Дървената дограма, която в 1957 не беше подменена, беше изцяло подменена с енергийно ефективен дървен стъклопакет от най-висок клас. А освен мерките за енергийна ефективност и мерките за ремонт на покрива и енергийна ефективност на покрива, бяха изцяло подменени основните инсталации в сградата. Беше извършен ремонт и на санитарните възли изцяло и изключително важно беше, че бе осигурена и достъпна среда с рампи, тъй като до тогава наистина нашите съграждани с двигателни затруднения или пък дори майките с бебешки колички бяха изключително затруднени при посещаването на тази знакова за града ни сграда. Радвам се, че наистина успешно преминахме пред всички тези предизвикателства. Може би друго основно предизвикателство беше, че част от институциите, които бяха които са ситуирани в тази знакова сграда, нямаше как да преустановят дейността си, защото все пак те са ключови за осигуряването на културния живот в града ни. Поради това използвахме и сградата на минната дирекция в Перник, друга знакова сграда за града ни за провеждането на различни изложби, концерти и така нататък. Но да, предизвикателствата бяха многостранни. Радвам се, че те са за нас. Всъщност проектът е изпълнен в срок. Вие го приключихте през март месец тази година, което означава, че някъде в рамките на година и един месец-два сте успели да реализирате дейностите. Да, работеше се наистина почти денонощно. Нямаше ден, в който този обект да не бъде посетен от екипите на общината и да се проследи колко бързо се напредва с него, защото нямаше време за губене. Какъв е общият размер на инвестицията за обновяването и каква част от нея всъщност е осигурена с европейско финансиране? Общият размер на инвестицията е над 4,5 милиона лева. Европейското финансиране дойде по линия на програмата Региони в растеж, но по-голямата сума всъщност беше осигурена от община Перник с заемно финансиране от Фонда за устойчиви градове. Всъщност безвъзмездната финансова помощ беше около 800 хиляди лева, т.е. останалата сума до 4,5 милиона лева беше осигурена от общината поради добрата ни воля и разбирането, че нямаше как тази сграда да продължи повече да бъде в състоянието, в което беше. Не беше трудно за нас да осигурим заемните средства, тъй като всъщност финансите на община Перник са в добро здравословно състояние. От началото на първия мандат на кмета Станислав Владимиров през 2019 година размерът на задълженията и просрочените задължения, включително такива, беше намален в пъти и всъщност община Перник е изключително добър партньор за всякакви кредитни институции, както и за фонд ФЛАГ, така и фонда за устойчиви градове. Показателен е факт, че когато те пуснаха новия си кредитен инструмент по време на COVID-кризата за комбинирано финансиране, оборотно плюс инвестиционно финансиране. Община Перник беше може би първата българска община, която се възползва от такъв заем с сума от близо 5 милиона евро, а втората община, която се възползва от подобно кредитиране, беше Столична община. Естествено, там размерът беше друг. Така че всъщност не е трудно за общината да борави с финансови инструменти и с партньори, които осигуряват нисколихвени кредити. По същия начин, както го прави всяко едно домакинство, което умее да пресмята финансите си и да прави баланс. Господин Кръстев, да ви попитам за европейското финансиране. Всъщност там какви бяха основните изисквания и критерии, за да го получите? И срещнахте ли някакви трудности при подготовката на проекта и самото кандидатстване?
Имаше затруднения, най-вече за това, че самия проект за ремонт е правен през далечната 2017 година, вече далечната, не чак толкова далечна, колкото 57-ма, но разрешението за строеж беше изтекло, наложи се актуализиране на част от документацията, част от проектната документация поради навлезли и нови изисквания, но като цяло добро партньорство срещнахме от Министерство на регионалното развитие и благоустройството и нещата се случваха. Всъщност Европейският съюз насърчава възстановяването на такива стари сгради, ние знаем, за да може те отново да се превърнат в такива културни центрове. Колко важни са те за градовете като Перник и как всъщност подпомагат развитието на туризма? Сградата на Двореца на културата в Перник не е само символ на града, но и много важен елемент от културното и социалното му наследство. Европейският съюз осъзнава значението на такива исторически сгради и активно насърчава тяхното възстановяване, както за да се запази културната идентичност, така и да се стимулира развитието на местните общности. В контекста на Перник възстановяването на Двореца на културата беше от критично значение. Тази сграда, която е проектирана от архитект Александър Иванов Дубовик и открита през 57, олицетворява изцяло културния дух на града и предоставя пространство за най-различни форми на изкуство, култура и обществен живот. Нейното величие и класически стил, които се съчетават хармонично с окръжаващия парк, я правят важна част от градския пейзаж. И такива сгради неминуемо се превръщат в символи на градската история и култура и стимулират развитието на туризма. Те привличат туристи не само заради историческата си стойност, но и заради обживяването си с различни културни събития, фестивали, изложби и концерти. И наистина подобни знакови сгради и тяхното активиране като културни центрове имат потенциал да подкрепят икономическото развитие на всеки град чрез повишаване на туристическия интерес и местната заетост. В крайна сметка тези културни институции стават жива история, която свързва миналото с настоящето и привлича не само местната, но и международната сцена. Интересен факт е, че сградата на Двореца на културата е била арена и декор на множество холивудски продукции. Доста звезди от големия екран са посещавали и са правили снимки там, което също наистина привлича туристически интерес. Всъщност, господин Кръстев, с вас сме водили и други разговори, свързани с проекти на общината, финансирани с европейски средства в сферата на транспорта, на социалните дейности, но това е един така в сферата на културата проект. Вие лично как оценявате ролята на европейските фондове за развитието на културната инфраструктура в България? И смятате ли всъщност, че без това финансиране, макар и малко да е то, защото във вашия случай, нали, то е малък процент от общото финансиране, всъщност проектът би бил възможен? Изключително оценявам аз всяка проява на европейската солидарност локално и на място. Да, въпреки че при нас безвъзмездната финансова помощ беше по-малко, отколкото е все пак финансовия ресурс, който община Перник самостоятелно привлече, който отново все пак беше гарантиран чрез оригиналните фондове на Европейския съюз. Смятам, че ако нямаше тази мотивация и възможността да се използва безвъзмездното финансиране, предоставено ни от Европейския съюз, наистина подобен проект би бил много по-трудно реализируем. Като цяло подкрепата за културния живот в България от страна на Европейския съюз е сериозна и се надяваме да виждаме така възходящ ход на нейния размер в близките години и програмни периоди, тъй като нашата страна наистина има какво да покаже в рамките на Европа, а не случайно светите братя Кирил и Методий са духовни покровители на Обединена Европа. Това е един доста хубав завършек на нашия разговор и ние се надяваме да виждаме все така успешни проекти, които са в сферата на културата и са реализирани от общините. Всъщност, един последен въпрос, господин Кръстев, какво бихте посъветвали други общини, които планират подобни инвестиции? Да бъдат смели, да си начертават целите, защото целеполагането е нещо, на което наистина има още какво да се учи на всяко ниво на управление в българската държавност и след това да ги следват неотклонно, независимо от трудностите, преследването на целите и инвестиция, която неминуемо се изплаща десетократно в дългосрочен план. Много ви благодаря за този разговор и за участието ви в подкаста ни и се надявам да
виждаме още такива примери в други градове на България, като вашия. Също се надявам и аз, защото в крайна сметка всички сме част от една държава, от един общ съюз на благоденствие и икономически възход и е важно наистина диспропорциите и дисбалансите, както между различните региони в България, така и между различните части на Европейския съюз да намаляват с всеки изминал ден. Благодаря ви за интереса към успехите на община Перник в тази сфера и ще се радваме да ви видим в Двореца на културата в Перник. Разбира се.